Заедност е думата на днешния ден, на утрешния ден, ако искаме да има утрешен ден, разбира се. Добър ден, уважаеми зрители! В първите дни на новата 2024 година най-напред искам да си пожелаем да е мирна и здрава, а като журналисти да имаме волята да търсим истината и да отстояваме справедливи каузи. За мен днес е чест да бъдем в града на лепите Стара Загора и пред камерата ни да застане първия гост за тази година. Той, който няма нужда от представяне, е известен в регионален и в национален мащаб. Казвам добър ден на господин Емил Христов. Здравейте! Здравейте! Да пожелая на всички българи, да пожелая на всички хора, каквито и да са те, да е мирна годината, да сме здрави. Нека да е малко по-спокойна от тази, която измина, нека да бъдем малко по-добри, по-човечни, да бъдем малко повече българи, отколкото бяхме миналата година, за да можем да завършим годината наистина добре, наистина в една по-уредена, по-спокойна страна. Господин Христов, вие сте толкова интересна личност, с богата биография и управленска, и политическа. Позволете ми да попитам в началото на нашия разговор, каква година изпращаме като 2023? Каква беше лично за вас и каква за България? Годината беше трудна и за мен, и за страната. За мен беше трудна, защото така се случи. За държавата обаче годината беше много, много объркана. Мисля, че тя има своето място в този низ от години, в които ние упорито обърквахме държавата си, сами се стремяхме да я поставим в трудна ситуация. Тук визирам всички. Обикновено казвам, невинни няма и това е така. Няма невинни, не можем да виним само политиците, не можем да виним само медиите. Вина имат и хората, които са гласували и които не са гласували на последните избори. Вина имат тези, които реагират на всяка неправда, но и тези, които си мълчат и нищо не предприемат. Тоест, тази България, която имаме в момента, тя е резултат на общите ни усилия. И ако искаме нещо да променим, ако искаме нещо да бъде по-различно, да го направим по-добро, то може да бъде само резултат на общите усилия. И на медиите, политиците вече ги изключвам априори, но и на гражданите. Заедност е думата, с която посрещаме с надежда 2024 година, ако мога така да кажа. И ако може да я изпратим още по-заедно, ще бъде наистина добре. За вашия богат държавнически опит и политически опит, като заместник председател на Народното събрание, като народен представител, с богата обществена политическа дейност, не мога да не ви попитам. В края на 2023 беше реформиран, така ако мога да се изразя, най-важният закон за нашата държава – Конституцията. Как бихте коментирали тези промени? Ще помогнат ли на България и на българския народ да стигнем по-напред? Малко ми е трудно да говоря за това, защото много конституционалисти вече изказаха мнението си за този зловреден опит. Виждате, че и професор Близнашки и много други казаха, че това едва ли е най-необходимото нещо на България в момента. Въздържам се от качеството на това, което е написано. Не знам кой как го вижда. Лично за мен обаче, мисля, че не беше сега момента да правим точно това. Кой какво си е мислил, че е друга тема. Според мен да не потърсиш капацитетите по конституционно право, защото аз не знам кой е писал тези промени, вече откровено говори за нещо. Така че тези промени, които са отхвърлени от хората, които наистина разбират от Конституция, говорят много. Оставате бездумни, но това е истината. Но това е истината, имайки предвид, че
спрямо годините, които аз съм наблюдавала и по-скоро чела какви имена са правили българската конституция. И лично за мен смятам, че тя е била на висота. Аз нямах... Вероятно, защото не ми достига капацитета да дам такава оценка, но вероятно има проблеми някакви в българската конституция. Има нещо, което не е точно както трябва за днешно време. Може би наистина се налага нещо да бъде пипнато, нещо да бъде променено. Но начинът, по който беше направено, акцента, който беше поставен върху тези промени, смятам, че не са учени. Не е точно. Аз от националното сега ще ви разходя и ще ви върна тук в прекрасната Стара Загора. Любим за мен е град, но през цялата 2023 се тресеше и се притесняваха и хората в региона от едно и няма как да ви попитам за вашето мнение. Какво ще правим с Марица Изток? Нашето мнение, то не е само мое, то е на много хора тук, включително политици с различни цвят. Закъсняхме. Ще ви върна години назад, 2018 година, когато по идея на Живко Тодоров, тук в Стара Загора, в общината, поканихме на среща господин Борисов, Сергей Станишев, министри, Теменушка Петкова беше тогава тук, лидерите на КНСБ и на Подкрепа бяха тук, директорите на тецовете, на мините. Изобщо събрахме така много хора, на които се опитахме да кажем, вижте, ние усещаме, че нещо се задава, което ще ни създаде проблеми, което ще постави пред нас много тежки въпроси за решаване. Хайде да започнем да работим в тази посока, така че да не ни изненада, да не е в последния момент. Това беше смисъла. Значи, тук бяха и тогавашните народни представители от всички партии. Тоест обединихме се върху идеята, че виждате ли, да, нещо идва и ние трябва да реагираме. Всички бяха съгласни. За съжаление, това се остана в зала Славейков, където се бяхме събрали и нищо. Значи, това можехме да направим ние тук в Стара Загора, кмета, народните представители тогава, да алармираме и политиците от всички цветове, да алармираме и гражданите, и синдикатите, че нещо идва и ние трябва да бъдем умни, да реагираме преди то да ни се е случило. То вече ни се случи, ние още не сме реагирали. Нали? Ставете тези блокирания на пътища, и стачки, и заплахи, и защо всичко това, което се лее по медиите, не е това реакцията. Това е, как да ви кажа, опитват се по някакъв начин да кажат на хората, ние реагирахме, но виждате ли, някой не слуша. Кой е той, дето не слуша? Хайде сега да видим кой не е чул. Защото това беше казано през 2018 година. Ние имахме време от 2018 година до сега да знаем какво искаме да правим. Какво точно ще правим? Вие знаете ли какво точно ще се случва тук? С какво ще компенсираме утре? Защото дори да започне утре да се строи в АЕЦ Козлодуй разширението, това ще стане след 10 години. А през тези 10 години какво правим? Чакаме слънцето да ни огрее. Тоест, както винаги, ние закъсняхме. Както ни изненадва зимата и първия сняг, така всичко ни изненадва нас в България вече. И то от години. Да, и 20 см сняг блокира държавата, предположение, че е валяло по метър и половина, но това е друга тема. В момента вие сте общински съветник в Стара Загора. Бихте ли ни казали каква е стратегията, върху какво ще работите през следващия мандат, следващите 4 години за Стара Загора, а защо не и за региона? Стара Загора е областният център, на който аз като жител на Казанлък също често се надяваме и идваме тук. Знаете ли как убедихме Живко Тодоров да се кандидатира за 4-ти мандат? Помните, че той беше се отказал и казваше не за нищо на света. Обаче събраха се едни хора, всякакви, с различни политически виждания,
от различни професии. Там имаше лекари, юристи, артисти, бизнесмени, много хора, които се направиха една подписка, които се срещнаха с господин Тодоров. Казаха му: вижте, това сме ние, вижте ни колко сме много, вижте ни колко сме различни. Ние настояваме вие да се кандидатирате за 4-ти мандат. Той каза: добре, не мога да откажа това. Виждам какво се представя пред мен. И тогава започнахме разговора какво искаме да направим от нашия град през следващите 10-15 години, защото за мен това е ключов период, който се задава за Стара Загора. Аз говоря за Стара Загора, но разбирайте и за Казанлък, и за България като цяло. През следващите няколко години тук трябва да решим много въпроси. Виждате, ние сме поставени между Бургас и Пловдив. Ако ние не правим стъпки напред, и то големи стъпки напред, просто ще започнем да се сиваме и да се отиваме. Започнахме разговора какво искаме да видим тук след 10 и след 20 години, на какво трябва да заложим. Не знам дали толкова познавате управлението през последните 10 години, но още през първия ни мандат ние решихме, че трябва да започнем от образованието. Трябва да започнем от там, откъдето се формира човека, защото от първия ден, в който заведем децата в детска ясла, те започват да се социализират и всеки ден в тях започва да се изгражда едно виждане за света около тях, средата, в която се намират, отношенията с другите деца, възприемането на това, което се представя. Тоест, оттам трябва да започнем. Така започнахме. Смятаме сега, че ще продължим в същата посока. Защото за нас, но той става много голям този разговор, не знам доколко трябва да продължаваме. Те са много свързани нещата. Следващата стъпка, която мислим да направим сега през този мандат, е да увършим резултатите, които имат старозагорските ученици на националните оценявания, защото да, имаме добри примери. Имаме някои от средните ни училища, които имат едно престижно класиране, но като цяло не сме доволни от това, което е. Не се изчерпва всичко с заплатата на учителите. Това е огромна грешка. Делегираните бюджети и повишаването на заплатата на учителите са само една частица от решаването на този голям проблем, защото ние не можем да вървим в следващите 10, 15, 20 години напред, ако нямаме хората, които мислят по подходящ начин. За съжаление, започнахме да слизаме вече много надолу. В момента децата, които израснаха през 90-те години, всички помним там хаоса в душите и празните погледи на хората, те възпитават своите деца, скоро техните деца ще имат деца и нещата започнаха да се осложняват. И не можем да видим обаче само училището за това, което се случва. Мисля, че и семейството, защото училището може да се опитва да направи много, но семейството и улицата, обществото, ако не са на същата вълна, нищо няма да се получи, както виждаме, че нищо не се получаваме, да. Но там вървят нещата. Обърнете внимание. Не ни е най-тежкият проблем демографският в момента. Спекулира се с него. Не ни е най-тежкият проблем демографският. Най-тежкият ни проблем е това, че ние отглеждаме деца, които са функционално неграмотни. Защото дори с малко хора в тази страна, ние можем да правим наистина чудеса. Обърнете внимание, че богатите европейски страни не са кой знае колко по-големи от нас. Вижте къде е Швеция, вижте Швейцария, вижте Чехия, ако щете. Да, ние сме от един порядък. Не е въпросът. Това е много важен въпрос. Но Франция успя да постигне положителен приръст с поредица от мерки. А ние не можем да кажем, че французите са много глупави хора. Тоест, връщам се малко назад. Ние мисля, че трябва преди всичко да заложим на образованието, на културата,
на общественото възпитание, на обществените връзки, на дисциплината, ако щете, защото всичко това е ето заедно, и по този начин да създадем една добра среда за израстването на децата ни. Няма защо да се оплакваме, че утрешния ден, видите ли, щял да бъде, и той ще бъде такъв, ако не сме взели мерки. За съжаление, през последните 30 години българските политици не мислят в тази посока. Ще спра до тук, защото той има много, много голямо продължение. Вие знаете ли, България няма... Какъв е българският идеал в момента? Знаете ли? Хайде да кажем, детите ни преди 100 години са знаели какво искат. Там отиват, умират на фронта, искат обединение на българите, искат си българските земи. Това ги е карало да минат през всичко. През огън и вода са минавали, загивали са. Тези на фронта са загивали, тези в тила са изнемоквали, но са вървели в една посока. Добре, сега оставяме това на страна. Не можем да обединяваме. Каквото и да се случва от тук нататък, това мисля, че трябва да е ясно на всички. Дори един ден Молдова да се присъедини към Румъния, ние не можем да кажем, Северна Добруджа. Това не може да се случва. Но какво можем да поставим пред себе си? Защото присъединяването към Шенген и еврозоната не може да не бъде националният идеал. Какво искаме да направим с тази страна? Да вземаме повече европомощи, за да си ги похарчим. Някой казал ли е на целият български народ: аз искам след 10 години България да изглежда така, аз искам ние българите след 30 или след 50 години да бъдат? Китайците имат много интересна стратегия. Ако сте чели 100 годишният маратон, ще разберете за какво говоря. Вече повече от 50-70 години те вървят по този път. Значи 50-те години, началото на 50-те години на миналия век поставят една цел. Няма значение кой се смени на върха на държавата. Няма значение какви поколения се раждат и се отиват. Те следват своята цел. А тя е една – реабилитация на Китай като световна сила. Започна ли да се случва? Започна. Защото няма значение дали е бил Мао Цзедун, Дън Сяопин или Си в момента. Китай върви по този път. Добре, ние какво имаме в момента? Кой български лидер? За последните не 30, не 50, много години, умишлено не уточнявам колко, се е изправил пред българите да каже: нашата национална цел е ей там. Всички вървим на там, стискаме зъби, работим, поколение след поколение. България трябва да стане така. Ние нямаме национална доктрина. Представиха една национална доктрина, докато бяхме в България, но ми казаха, никой не иска да се интересува от нея. И действително аз се опитах сред колегите да ги заинтересувам. Дали написали се, беше написани от Бани. Няма значение всъщност кой беше написал. Учените бяха писали. Няма значение това. Имаше предложение. Хайде да започнем да обсъждаме. Много внимание от страна на политиците, много внимание от страна на околните, ако щете. Тоест, ние самите не желаем да си поставим дългосрочна цел, която да преследваме. Ние си поставяме само целта за утре. Какво ще правим утре? Добре. И не се очудваме, няма защо да се очудваме, че виждате ли, сме стигнали до тук, ние живеем ден на ден. А как стигнахме до тук тогава? Обществото ни не е заинтересовано, политиците и те изместиха фокуса. Как се случи всичко това? Как се губихме и цел, и посока? И медиите да добавим случаи. Не само медиите, мисля, сега ще ви дам. Обикновено обичаме да се оправдаваме с това, че 500 години някой. Хайде да видим какво е било след освобождението. България намира сили в себе си, след като близо 500 години не е имала държава, намира в себе си потенциала, всякакъв потенциал, макар и трудно, но намира и интелектуален, и икономически, всякакъв потенциал да направи държава. Ние да правим държава от нулата. Дори Аспарух, когато е дошъл тук, той е дошъл организирал. Той си имал строена система на управление на тези хора, които са там. Стратегия. Така, ние започваме от никъде. И успяваме да направим и войната да спечелим войната с сърбите. Дедите не са успели. Без да имат подготовката, без да имат нищо.
успяваме да направим и съединението, да обявим независимост. Водим войни, и то успешно за България. Имам предвид за българския дух. Ние водим войни. И Балканската война. Независимо от това, че ние губим, национална катастрофа е Първата световна война. На практика ние не сме загубили, защото ние намираме начин да започнем да се изкупваме от хватката на Ньой. Разбирате ли парадокса? Ние сме смачкани, стремят се да ни унищожат, и въпреки всичко ние там се борим, намираме потенциала, издигаме се отново. Българския лев става конвертируем. Той се търси навсякъде. България има стъпка след стъпка успех в развитието си. Тоест, нали разбирате какво ви казвам? Ние сме започнали от никъде и имаме в себе си потенциала да направим това. Ами 1944 година нашата икономика, ама с нищо не е по-лоша, дори превъзхожда икономиката на Гърция, на Сърбия, на Румъния. Вижте, по това време направете справка да видите километри, сравнете с страните, железопътни линии, шосета, вижте колко училища, народни читалища сме имали по това време. Тоест, ние българите сме имали не просто хъс, ние сме имали потенциала. Народът се е борил трудно. Ние приемаме вълни от бежанци след Балканската и след Първата световна война. И те не хленчат от държавата, искам помощ да си направя къща. Държавата е направила това каквото може. И те са започнали да работят тук, като лоялни българи на тази държава, да се борят. Къде се губихме това? Къде се губихме българския дух? Защото нямат български дух в момента. В момента имаме дух Макдоналдс в България. Това имаме в момента. Слугуваме едните на едната страна, другите на другата страна. По средата няма никой. Българофилите, вече те са изчезващо племе. Къде загубихме? Кога загубихме българския дух? Той не се губи за година. Той се губи с поколенията. Поколение след поколение. След това време, за което аз ви говорих, ние губихме българския дух. Ние губихме националната цел. Ние губихме ориентира на нацията. За да стигнем до тук. Да чакаме някой да ни оправи. Извинявайте, дедите ни в началото на миналия век не са чакали някой да дойде да ги оправи. Бабите ни не са чакали някой да дойде да ги оправи. Българчетата са се връщали от чужбина, за да дойдат да работят за България. От много време, защото като чуя за юпита и настръхвам. Юпитата идват в България да грабнат кой каквото може и да бягат. Защо? Защото властта и парите, според мен, взеха култ и оттам потушиха и духът. Въпросът е как се събужда българският дух? Да ви върнали по времето на Герака. И тогава е имало такива неща. И тогава брата са се били за парче земя. Парите и тогава са били ценност. Ама тогава е имало и нещо друго. Какво е имало тогава, което днес го няма? Това е въпрос към всички ни. Всеки има своят отговор. А вашия какъв? Подозирах, че ще ме питате, затова има готов отговор. Не. Всеки трябва първо да отговори на себе си. Какъв е неговият отговор? За това къде, защо, какво иска утре да се случи. И тогава трябва да се съберем и всеки да каже какво иска да види утрешния ден. Иска да направи за страната. Аз наистина си мисля, че трябва да дойде един юнак, който да застане и да каже: правим това, сината на всичко. Тази година, до година, след 5 години, и който дойде след мен, и той трябва да прави същото, юнак след юнака, да работят в интерес на държавата. И това няма да стане само с механизмите на демокрацията. Въпреки че това е основата. Кога според вас лично хората са се чувствали по-свободни? Сега, когато... Ами какво разбирате под свободни?
Вие какво разбирате под свободни? Сега ще ви кажа, свободни ли са тези, които в момента имат много пари? А тези, които нямат пари, но могат да вървят и да протестират, да ругаят, те свободни ли са? За мен и двата варианта не. Кога са били свободни българите? И защо, ако мислим в тази посока, добре, да ви кажа ли отговора според мен и след това да ви кажете вие според мен, когато България е имала посока и идеал. И това е духът според мен през свободата, защото когато това е свободата да умреш за България. Днес това някак си опитайте се да го кажете на някого. Абсурдно е. Вървим нататък. Като вървим в тая посока, разговорите и темите, които подхващаме с вас са дълбоки и часове няма да ни стигнат, защото има много неща да си кажат. Но когато говорим и за история и връщаме лентата напред и назад, не мога да ни ви върна за едно събитие, което аз няма да го определя, но ми е интересно вашия коментар и като военнослужещ човек и предан на българската армия. Какво е вашето мнение за демонтажа на паметника на съветската армия в София, който беше, бих казала, нарязан? Трябваше ли така да се случи? Защо се случва сега? Две теми отворихте, защото българската армия е тук, паметника е нещо различно, да не ги обвързваме. Ако искате, можем да говорим за армията много. Друг разговор сега. Много е спорен този паметник. Наистина е спорен. Спорен е с самото му построяване. Той, особено през последните 30 години, винаги е разделял обществото. Аз подозирам, че е имало някакво особено отношение към него и преди 1989 година. Просто никой не е смял да каже нищо. Трябваше обаче да бъдем достатъчно умни, за да не предизвикваме ново деление, защото това, което се случи с паметника, раздели българите много. Там последствията ще бъдат много дълбоки, както за нас, българите вътре, тук, помежду ни, така и в международен план. Трябваше ли ни точно сега да го бутнем по този вандалски начин? Никой не отговори, трябваше ли да го правим този паметник точно по този начин, защото едно е да има паметник, да кажем, на загиналите през Втората световна война. И къде е паметника на българите, които загинаха в Унгария, например, или в Сърбия? Защо няма паметник на генерал Стойчев, който да символизира участието на България в войната срещу хитлеризма? Мисля, че тогава бяхме загубили посоката. Бяхме загубили посоката в една посока. Сега сме загубили посоката в друга посока. Не беше момента сега и по този начин този паметник да бъде... Това е моето лично виждане, не искам да ангажирам никого. Този паметник да бъде нарязан на парчета. Тук нямам предвид само влошените ни отношения с Русия. Ако е била целта да си влошим отношенията с Русия, ние период непрекъснато, бавно, методично влошаваме отношенията си с тях по ред причини. А главната причина е, че ние нямаме цар Борис, който да успява да лавира между Германия и Съветския съюз. Защото помните, че по време на Втората световна война ние продължаваме да имаме отношение с Русия. В Самара могат да ви покажат сградата, в която е било българското посолство по време на Втората световна война. Това също е много дълъг и тежък разговор. За да бъда кратък, не беше сега момента, не беше този начин, защото това рефлектира върху едно допълнително разделение на хората в България. Ако това е била целта, да се разделим още повече, постигната е.
Друга такава тема, която разделя, може би, до някъде обществото е 3 март. Нужно ли е въобще да се повдига тая тема според вас? Колкото и странно да ви звучи, добре, че я повдигнаха. Аз следих много внимателно националния дебат. Никой не постави под въпрос паметниците, никой не постави под въпрос това, което се е случило по времето на руско-турската освободителна война. Да започнем от там. Първо, войната е руско-турска. Второ, тя е освободителна. С всички, да, знам какво се е случвало, четох достатъчно за всичките тези неща, когато започна този дебат, защото исках да разбера, ще има ли някой наглостта, ще има ли безродник, който да постави под въпрос това, което се е случило, загиналите хора, те са били всякакви. И руси, и украинци, и финландци, и румънци, всякакви е имало там. И най-вече български опелченци, защото така както сме тръгнали, питам се дали някой безродник утре от тези, които ще ни дойдат, защото ние подготвихме чрез Конституцията чужденци да дойдат и да станат министър-председатели и министри. Но и дали някой такъв един чужденец няма да постави под въпрос да бутнем Шипка? Защото той не е руски паметник Шипка. Шипка е апотеоз на българските опълченци, на българския дух и там е имало братене по оръжие, за да бъдем по... Да, ние сме били брати по оръжие в този момент. И нека да припомня, че когато е защитавал България, българинът никога не е цепил басма на никого. Например, ние сме воювали срещу Русия. И то много скоро след освобождението. Помните Добрич, нали? А помните и Македония. И то успешно сме воювали срещу руснаците. Защото сме защитавали земята българска. Прекъсваме разговора, за да го продължим по друго време. И ще го продължим наистина. Аз преди да продължа разговора, искам да благодаря, че се съгласихте да застанете пред нас и да можем да говорим открито за истински български теми. С много малко събеседници мога да си позволя открито да си говоря за България и за българския идеал. А имайки предвид, че сте политик, с политици рядко ми се е случвало последните 10 години да говорим с толкова болка, обич и слава на България, за което ви благодаря. И не мога да не ви попитам, каква България бихте желали да оставите на бъдещите поколения? Каква искате да видите България? Аз вече го казах това. Аз вече го казах какво бих искал да имаме. Болката ми е, че най-вероятно няма да го имаме. Но ако той юнак се появи, за да ни обедини, няма значение кой на колко години ще се строим там, като старите артилерийски коне ще се строим. Искам онази България, която ни е завещана. Отидите. Какво очаквате в политически план да се случи в България през 2024? Прогнози? Господи, това е една тема, която те само май тези политолози и разни други обичат да говорят за нея. Каквото и да се случи, има ли значение? Има ли значение, ако продължим да вървим по същия коловоз? Ако ние не сме в състояние да родим нещо ново. Но тук не ви говоря за някакви проекти. Ви виждате, непрекъснато се пръкват някакви проекти. Тези от ПП и те бяха някакъв проект. Пръкнаха се. И какво от това? И сега четат, че видите ли, ще няма нещо ново да се види. Няма да е ново, там са същите. Там са хора отгледани и възпитани по този начин. Виждал съм метаморфози. Всякакви в политиката. И вие сте ги виждали, целият народ ги е виждал. Хората се губиха доверие на политиците, на политическите партии, като че ли визирам и големия процент негласуване.
трябва и каква да се намери, каква трябва да бъде точната формула, за да продължим общество, политици, управляващи, медии в една посока? Много хора си дават сметка какво всъщност се случва. Този процес не е български патент, под една или друга форма той съществува. Първо има отдръпване от партиите, от традиционните партии. Ако погледнете от 50-те години насам как прогресивно намаляват членовете и на либералната партия в Великобритания, и на консерваторите, има преди лейбаристите. Същия процес и в традиционните партии в Германия. Тоест хората по някакъв начин започнаха да се отдръпват от тази организирана политика, която имаше място. Този процес го имаме в България. Тук обаче имаме една екстра, че хората не просто се отдръпнаха от партиите. Хората не искат да участват в политиката, което най-вероятно е била целта на този, който ни води по пътя, който и да е той. Дали Галия или някой друг, няма значение. Отдръпването на хората от политиката, това днес е убийствено. Ще дам пример. Много често се срещам с хора, които казват: ама защо тук се прави това? Защо искате да стоите тук в гората? Казвам: защото този парцел е продаден преди 20 години. Никой от вас не е реагирал тогава. Тук където сме. Сега как да забраним на някой да строи в гората? Ами не можем. Той ни съди и съда взема неговата страна, което той е по закон. Добре, къде бяхте всички вие, еколози и така нататък? Или искаме да направим това нещо, тая улица, да кажем, или нещо такова. Добре, от пари. Ами там от бюджет. А вие защо не бяхте? Когато се обсъждаше, имаше обществено обсъждане на бюджета, за да видите какво представлява един бюджет, как се събират пари, как се изразходват пари. Да разберете какъв е смисъл. Не можеш да си седиш вкъщи и само да недоволстваш и да искаш: направете ми това, направете ми онова. Значи всички трябва да участваме в този процес. Да дадем нещо от себе си. Ама хората не искат да дадат нещо от себе си. Защото може би загубиха вяра и... Добре, чакайте, имаме много добри примери в България, в които можем да кажем: вижте, местната власт, която за мен, местната власт, последните няколко години е последната линия на отбраната на държавността. Значи, оставаше да клекне и местната власт, защото, хайде да сме откровени, в национален план ние имаме институционална криза, ние не просто имаме политическа криза, тя е вече кризата на институциите. Това е също много тежък разговор. Аз ви предлагам, но никой няма да се осмели да говори пред вас за това. Какво точно се случва в различните министерства? И какво точно се случва в постоянните комисии на Народното събрание? За да разберат хората истината, какво точно се случва и колко е безнадежно всичко. И да не ги отчаиваме в началото на годината, много ни се иска да завършим по-позитивно за вас и да наречем следващите ни разговори, които се надявам да се случат, да си говорим за всичко българско. Обаче. Сега, добре, разбрах ви. Ние какво имаме? Увод, изложение и заключение не само в предаването, но аз виждам така за в бъдеще срещите. Добре, нека да приемем, че това беше увода. Не просто разказахме на хората какво ни безпокои. Опитахме се да намерим причините за това, което е в момента. Може би на следващите ни предавания, ако ги има, за вас обаче трябва да ги има, независимо от събеседниците. Трябва да се търси това. Какво се случва в момента? Вече, защо се случва? Мисля, че посяхме семенцето на всеки за себе си да си отговори на въпроса: това защо се случва? Сега, много хубаво да разберем какво точно се случва и как бихме искали да променим случващото се. И най-вероятно да бъдем оптимисти.
един ден ще стигнете до заключението, в което ще можем да кажем да, през всичките тези години, защото това е тежък крътовски труд, многогодишен труд, през всичките тези години, това беше нашата линия, ние успяхме тук, не успяхме тук, но идват други след нас, които ще продължат там, където не сме успели, значи идва след лъч. Оптимизма е, че колкото и странно да ви звучи, има хора в България, които мислят така. Има хора в България, които мислят за България в момента. Самият факт, че ние с вас се срещаме и си говорим с болка за това, което не искаме повече да бъде, означава, че не е всичко онова... зрънцето, посято от дедите ни, го има. Не се е загубило. И от нас зависи да намерим и други зрънца, да ги посеем и да чакаме следващите поколения да пораснат, да станат още повече и да успеем да променим нещата. И да бъдем заедно. С това започнахме, с това завършваме и дори ви предлагам вие да започвате и да завършвате вече от тук нататък всичките си разговори с това, че заедност е думата на днешния ден, на утрешния ден, ако искаме да има утрешен ден, разбира се.